Първо давам думата на господин Ивков, който ще ви запознае с днешните решения от събранието, от общото събрание на ПФК Левски. Господин Ивков. Здравейте, ще бъда максимално кратък, защото общото събрание продължи страшно дълго. Преди всичко искам да повторя думите си, които казах накрай към акционерите, че наистина не е толкова изненада, но не очаквах то да протече на такава висота с толкова смислени, съдържателни предложения, с дебати, въпреки това, че една ръка дигаше пакет акции, който взима решения, защото акциите в едно капиталово дружество гласуват, а не хората, т.е. хората гласуват, обаче акциите взимат решенията. Въпреки това, по признанието на всички, се състоя един дебат за настоящето и бъдещето на Левски. Конкретната работа на общото събрание, ако сте запознати с дневния ред, бяха приети баналните точки от 1 до 7, стандартни и банални за повечето хора, но необходими, за да бъдат спазени изискванията на търговския закон, именно освобождаване от отговорност, приемане на отчета, приемане на баланса, имаше кратки дебати. По-същественото е, че се направиха предложения и след задълбочен дебат, след аргументи, спорих аргументите, това беше най-положителното, а не личностите, бе приета нова глава, нов раздел, извинете, 1А, клубни символи, който включва няколко точки, но не зная дали е редно сега да ви ги изчитам всичките. Те касаят каква ще е емблемата на клуба, каква ще е конкретната визия, кой ще взима решенията, синият цвят. Това отсъстваше от устава на клуба до този момент. Взе се едно много важно решение, че за промяна на разпоредбите на член 3, член 4 в частта относно седалището на дружеството, новите член 6А, член 6Б и член 6В се изисква мнозинство от 9/10 от всички акции на дружеството. Никога не е било предвиждано по никой въпрос такова мнозинство. Де-факто, никой мажоритарен акционер не може вече да наложи решение по тези въпроси. Това са съществени въпроси за седалището, за наименованието и новите текстове относно клубните символи. Макар и изнорени накрая, хората запазиха духа, увереността си. Беше представен и нов член на надзорния съвет. Това беше последната точка. Господин Венцислав Димитров е тук и ще може да отговори на вашите въпроси. Сигурно изпускам нещо. Денят беше доста тежък, но съм на разположение за въпроси, ако нещо ви интересува конкретно. Тук е колегата ми, секретаря на събранието Илия Патронев. Аз бях председател на събранието, избран с единодушие от всички присъстващи акции. Господин Баждеков може би ще вземе думата, за да ме допълни или да ви каже нещо още. И аз съм готов да отговоря на конкретни въпроси, а не да ви разхождам и с правната материя, която не зная дали ви интересува в момента или не. Преди това ще дадем думата на господин Венцислав Димитров, който е навече на... Не влиза, става четвърти член на надзорния съвет на професионален футболен клуб Левски АД. След вписването на тези промени ще се състои от 4 души. Господин Венцислав Димитров, който е нов член на надзорния съвет на ПФК Левски, ще каже няколко думи пред... Освен да кажа няколко думи за себе си, представител съм, разбира се, на генералния спонсор, Паунс Бет.
Иначе Венцислав Димитров се казва, финансист съм по образование, по професия, 25 години и повече се занимавам с финанси. Занимавал съм се с инвестиционни проекти, бил съм банков директор 10 години, занимавам се с управление на активи, както парични, така и дълготрайни, финансов контрол също. Мисля, че така с господин Баджеков ще имаме добра комуникация, защото от Паунс Бетс ние сме дошли тук да помогнем на клуба. Не сме дошли просто да изсипаме едни пари и да кажем ей тук, нали, реклама. Това, което искам да кажа е, че голяма част от нашата фирма, включително господин Петров, който сте видяли вчера и който е движеща сила на тази сделка, всички ние сме левскари по душа. И не просто искаме да правиме сделки, а искаме да видим Левски там, където му е мястото. Нали? В челните редици на нашето първенство, защо не е шампион някой ден. Това е което в общи линии мога да кажа за себе си. Господин Баждеков? Аз повече, ако има някакви въпроси към мене, искам да кажа моето мнение и това, което така изподелиха част от акционерите, че за пръв път се е получил така един сериозен диалог между акционерите и ръководството на събранието, което така се съобрази и над 90% от направените предложения в дневния ред на Тръст Синя България и на фенските структури така бяха съобразени. И това, което господин Ивков каза след разисквания, бяха приети и всички страни направиха своите компромиси с идеята да има взаимно приемливи решения, които да се подкрепят и изпълняват и ангажирани всички да бъдат в изпълнението на тях, с основната идея да се стабилизира клуба и максимално да се направи неговото бързо възстановяване и да се намеси отново в така активния футболен живот на страната. Беше направена една презентация, нещо, което вчера господин Сираков каза пред акционерите, на идеите за перспективата и за развитието в 5-годишния период на договора ни, който имаме с Паунсбет, който беше представен от маркетинг директора на Паунсбет пред акционерите. Така че, независимо от така дългото време на протичащото наше днеска акционерно събрание, мисля, че то беше много ефективно и се така обсъдиха много наболели неща, които се таяха във всички, които обичат Левски, и тук се така говориха много неща, които така не се бяха казвали досега, дори между хора, в това число и между господин Сираков и различни представители на различни структури към нашата фенска структура. Така че мисля, че в това събрание може да отчетеме една положителна стъпка напред за стабилизирането на клуба в много посоки. Дай Боже това да се случи максимално по-скоро. Господин Колев изнесе отчетния си доклад от разстояние, защото е болен, и бяхме организирали тук благодарение на нашите колеги, които осигуриха медийна връзка с него. Той изнесе целият доклад и всичките въпроси, които бяха задавани, бяха на монитор тук и беше осигурена тази връзка. Така че аз лично, като изпълнителен директор към момента на клуба, мога да отчета положително, че
днешното акционерно събрание създаде една възможност за нова, по-добра основа за бъдеща работа на хората, които обичат Левски и са се ангажирали, за което благодаря още веднъж и на нашия генерален спонсор в лицето на господин Димитров, който ще представлява тяхното дружество и тяхната структура в надзорния съвет. И се надявам, че в най-скоро време ще бъде персонализиран и управителния съвет и ще се уточни оперативно ръководство на клуба, тъй като аз се ангажирах до общото събрание да изпълнявам тези функции и с каквото мога ще помагам за бъдеще, стига да има нужда ръководството от мене, но не като оперативен човек, тъй като поех този ангажимент и смятам, че е коректно да го изпълна. Така че ако имате някакви въпроси към някой от нас, нещо допълнително да ви дадеме като информация, сме на среща. Да, въпросите. Първо Влади с портал. Има и микрофон, ако не се... За теб има микрофон, Влади, да те чуят по-добре и колегите. Към господин Димитров, който вече е в, така, в надзорния съвет. Казахте, че сте лескар. Явно следите какво се случва в Левски. След като сте на ръководна длъжност, кое е първото нещо, което искате да промените в клуба в най-скоро бъдеще? И съответно, дали ще бъде и в управителния съвет, освен че е в надзорния? Не, аз съм в надзорния съвет. За управителния съвет ще си говоря по-малко, на една идея по-късно. Какво трябва да се промени в Левски? Трябва да ви кажа, че много неща. Някак си много труден въпрос ми задавате, защото ние имаме идеи много. Въпрос на реализация. Сега да говоря предварително няма смисъл. Много се надявам, че нещата ще се получат и ще се види резултат. Митко Тасев, BTV. Господин Баждаков, към вас имам два въпроса. Ще ви помоля за конкретни отговори. Очевидно оставате на поста изпълнителен директор. Моля ви се, разяснете ни каква ви е оговорката с Националната агенция по приходите. Знаем, че Левски има подписано споразумение за изплащане на месечни вноски, но Петър Ганев, който е член на надзорния съвет, призна, че има забавяне. Как става оговорката в момента, що има забавяне, колко се плаща на месец, изобщо как е структурирана оговорката с НАП? И втория ми въпрос, също ще ви помоля за детайлен отговор. На предпоследния изпълнителен комитет на Футболния съюз Борислав Михайлов каза, че Левски и Черно море са под месечен мониторинг. Бихте ли разтълкували какво означава този месечен мониторинг, как се осъществява, какви резултати е показал за месец юли и какво очаквате да покаже за месец август? Благодаря ви. Ами с агенцията по приходите имаме споразумение, което е подписано и за съжаление имаме забава в изпълнението му, но не и в отношенията си, които имаме. Ние в момента погасяваме данъци към НАП, даже имаме и документ, който за лицензирането, което е връзка и с втория ви въпрос, се изисква към момента към мониторинга, който имаме, така че сме представили необходимият документ за текущи липса на задължения, което представихме и пред лицензионната комисия. Имаше някои задължения, които трябваше да изчистиме по споразумение с футболисти, които са едно от изискванията по това лицензиране, така че днеска ни беше срока да го представим и сме го представили, така че мисля, че там сме в коректно отношение по всички тези въпроси. Действително, аз не отричам, че имаме забавяне, но всичките ни разходи, които ние дължиме към държавата, ги декларираме и те се знаят и ние именно в тази посока ще бъдат бъдещите ни усилия съвместно с господин Димитров и с структурата на
нашия генерален спонсор, за да се направи един такъв погасителен план, един план за паричните потоци, които ще го представим в най-скоро време, за да може коректно да изпълняваме ангажиментите, които сме поели. Така че текущите ни задължения, имаме забавяне по заплати на футболисти и на персонал, които са факти, ние не ги отричаме и чрез вас така искам още веднъж да благодаря на хората и на всички, които са в Левски в момента, за търпението и за така, което проявяват, защото пак казвам, имаме известно забавяне в заплащането на футболистите и на, на персонала, но това са в рамките на нашите договорки. Смятам, че в най-скоро време, на базата на разчетите, които имаме тук за съвместни финансови ангажименти по договорите, които подписахме с Паунсбет, ще почнат да бъдат обслужвани, така че в рамките до края на годината, аз съм оптимист и мисля, че ще започнем да влизаме в ритъм на изплащане на задълженията. Нямаме задължения по споразуменията с футболистите вече. Последното го изчистихме с Монсалве вчера. Така че се стараеме да подобряваме финансовата ситуация в клуба. Много разчитаме на подкрепата на феновете, защото може би се създава една така грешна представа, че едва ли не с подписването на договора ни с нашия генерален спонсор и партньор в лицето на Паунсбет, тук ще се случи голямо финансово изобилие. Така че това не е така. Разчитаме на една програма, която ще развие нашата дейност в маркетинга, във всички резерви, които има и се оценяват като не използвани до сега в рекламата, в спонсорските взаимоотношения с бъдещи партньори, за което ще разчитаме много на помощта на Паунсбет като специалисти в тази посока и ще те реално ще се включат в тази организация, на която мисля, че ние сами да си помогнем и да регулираме притока на средства към клуба, за да може по-бързо да излезем от тази трудна финансова ситуация, която е. Така че с Футболния съюз имаме кореспонденция, отчитаме се там редовно. Така че имаме, пак казвам, забавяния. Около 800 000 са ни забавянията в заплати за периода до юли включително към футболисти и персонал, които смятаме, че в близките тук месеци ще успеем да изчистиме благодарение на нашето партньорство с нашия нов спонсор. Спортал. Един въпрос към господин Баждеков. А колко точно са задълженията на Левски през последната една година клуба намали бюджета предвид ситуацията? На принидването на Наско Сираков, ако не се лъжи, задълженията бяха малко над 24 милиона. Сега 14 месеца по-късно, колко точно Левски дължи на всичките си, какви са точните задължения на клуба с днешна дата? И един въпрос към господин Димитров, ако може да каже, договор е за 5 години, във всяка една година цената, това, в смисъл средствата, които ще отделят към клуба, еднакви ли са или пропорционално ще се променят спрямо годините? Но първо господин Баждеков да каже за общите... Влади, мисля, че публикувахме годишния финансов отчет. Там може да намериш голяма част от информацията по въпроса, който те интересува. И то го публикувахме, ако не се лъжа, в края на юни. Да. Но... Така, относно финансовите резултати, там това, което говориха колегите за отчетния период, когато се отчете пред акционерите, беше споменато конкретно всичките задължения, тъй като голяма част от тези задължения са разсрочени в годините. Единствените задължения, които трябва да се обслужват, това са задълженията към Националната агенция по приходите, които с тях имаме споразумение, и забавянето в
разплащанията и изясняване на отношенията с господин Хупчев. Това са най-спешните неща, които ние в момента трябва да решиме, за да прекратим напрежение в тази посока. Всички останали задължения са разсрочени във времето и не притесняват оперативното ръководство с това, което, пак казвам, ние ги обслужваме частично на базата на приходите, които реализираме. Надявам се, че още от следващия месец ще стартираме различни кампании, на които така ще разчитаме на един приход на пари от новата кампания за членските карти, при които миналата година се реализира една сериозна сума на постъпления. Имаме план за така решаване на редица въпроси и мисля, че с тези инициативи и най-вече с помощта на нашите привърженици, които така много разчитаме на тях да продължат да ни подкрепят, за съжаление, приходите ни от мачове в последните така представения намаляха драстично от резултатите, но пък разчитаме, че сега с някои новини, които очакваме скоро да се случат в спортно-техническата част, ще има едно засилване на интереса към клуба и подкрепата, която много разчитаме на нашите привърженици в най-скоро време да усетиме и с резултатите да ги зарадваме. По отношение на договорите между Левски и Паунсбет, да, за 5 години са, приблизително на година сумата е, приблизително казвам, една и съща. Ще има, разбира се, вариации, като ни правихме ни, в нашия офис правихме ни така предвиждания за паричните потоци, които все още не сме ги обсъдили с господин Баджеков, за да може там, където е най-важно и най-спешно, като примерно заплати, данъчни задължения, нали, да се чистят нещата, ако не на цяло, поне на някакви части, да се успокоят нещата, за да може останалата част от клуба, спортно-техническата част, да работи спокойно и да знаят, че имат някой зад гърба си и тогава клуба да тръгне напред. Добре, Митко, мисля, че с това ще се ограничат въпросите. И Влади, последен въпрос, защото са доста уморени да участвате в общо събрание. Да, приключвам аз само последни два въпроса. Понеже, господин Баждеков, вие казахте, че да не се бъркат феновете, няма да потекат реки от пари. Господин Сираков вчера го каза. Не е ли редно да разкриете все пак параметрите на договора? Това е така, нали, на година поне, след като знаем горе-долу колко са задълженията, да знаем колко са приходите. И само още втория ми въпрос е по-конкретен. Колко месеца са забавенията към агенцията по приходите? Знаем, че вноската беше около 140 хиляди на месец. Колко месеца е забавянето и не е ли, когато се наруши споразумението, да се дължи цялата сума на куп, т.е. споразумението да отпадне? Има ли ново споразумение между вас и агенцията по приходите? Изобщо как стои този въпрос? И към този момент, понеже признавате задължения към данъците, към играчи, към бивши треньори, има, колко е далече мисълта ви вие да пуснете като изпълнителен директор моба за несъстоятелност, щом има толкова много задължения? Колко далече е Левски от тази стъпка? Благодаря ви. Мисля, днешното събрание, мисля, че се отдалечава от това, което, ако толкова е вълнува, да пуснем моба за... Вижте, нас най-нитежи, нас най-непретеснява това, че всички тези забавяния носят големи лихви. В момента голяма част от нашето задължение, което се формира към НАП, се дължи не на главница, на формирани лихви в периода, на който ние имаме забавяне. Така че държавата в момента не е ощетена и тези пари са дължими. Така че за всичките забавяния ние ще си платиме геволъка, ако мога така да кажа. Те са обезпечени и са гарантирани с много инструменти, така че
Знам, че ви интересува и ви вълнува това, но на фона на информациите, които виждате не само в България, но и навсякъде в футбола, какви са задълженията, мисля, че в момента Левски прави стъпки в посока на подобряване на финансовото си положение, а не на влошаване. Напротив, ние не сме натрупали никакви задължения допълнителни, освен лихвите, които течат на забавата, която е по 143 000 на месец. Имаме няколко месеца забава, но искам да ви кажа, че в момента заплатите на първи отбор са порядъка на 150 000 лева, нещо, което на фона на 800-900 000 на месец в миналата година си представете каква е редукцията и какви мерки сме взели да се свиеме в зависимост от приходите, които имаме. Така че не дей да мислите, че не ни вълнуват тези неща и напротив, това е един от големите ни проблеми, който се отразява на целия клуб, на селекция, на всичко, което е. Така че не случайно е това, което се случва и затова разчитаме и правиме всичко възможно нещата да се подобрят, на което разчитаме и на нашите партньори за бъдеще. А това, че те приеха да са ни партньори, искам да ви кажа, че е свързано с един период на доста сериозна съвместна работа. От преди аз още да дойда, Гусин Колев, екип на Паунсбет, те са проучвани нещата, знаят се всичките ни финансови ангажименти и задължения, които имаме, знаят ни изцяло възможностите, така че не случайно приеха, че сме така перспективен партньор и мисля, че в наше лице в най-скоро време ще усетят допълнително и ползата взаимно от това партньорство. Следен въпрос, Влади. Господин Димитров, видимо е вече за цялата синя общественост, че тази положителна новина, която се очаква, е евентуално съгласие на Станимир Колестюв да поеме клуба. Вчера вашия колега господин Петров с Наско Сираков казаха, че утре ще имат среща с него. Видимо е, че вашата компания влиза много силно в клуба и ще има така тежката дума за много от нещата. Имате ли стратегия как да убедите Станимир Стилов, за да поеме Левски? Нещо, което ще ви даде със сигурност и на вас положителен старт предвид ентусиазма, който ще се създаде около Левски, ми е един въпрос. И другия въпрос, понеже вчера мажоритарният собственик Наско Сираков сподели, благодари на Константин Баждеков, че така до общото събрание е помогнал като изпълнителен директор. Сега и господин Баждеков каза, че е помогнал и оттук нататък ще помага с каквото е необходимо. Имате ли готов нов изпълнителен директор и ако имате, кой е той или кога ще бъде назначен? Значи, водят се разговори, по втория въпрос, водят се разговори, но по принцип и двата ви въпроса не са към мен, а към господин Лъчезар Петров. Аз съм по финансите, моята работа е да осигуря парите и да контролирам използването.